Въздах хора съм на Ксила България. Изведнъж си рискам помежду и виждам какво. Благодаря, че сте влязли. В Омегле ТВ и сте гледали. Всичко беше започнало от 17.00. И много хора ми казаха: здравей на Ксила България. Ще се абонирам за теб. Такива, такива, не вярваш, че имат YouTube канали. Затова хора, както знаете, Омегли ТВ, не искам да влизате с компютри, ами да влизате с таблети и телефони. Аз в момента си похапвам кисело мляко и си гледам Омеглито. Наполовила съм го. Един клип от моите сега има 43 гледания. Вау! Имам клипове с по 7 гледания, с по 14, с по 16, с по 15, с по 20 гледания. От началото този клип имаше 2 гледания. После гледанията му станаха 15. Най-накрая гледанията му станаха 38 и днес гледанията му са 44 вече. Сигурно. Надявам се и вие да се абонирате за мен и да гледате моите клипове. Ай, чао! Влизайте в Омеглито.